едно тигърчето, където ме следва, пише ме чат-пат и ми праща едно клипче, е качил и е направил 10 000 гледания и ме пита дали е окей. И аз му казвам, нали, че е готино, че е гръмнало толкова много гледания и той ми пише, да, ама пари нема. Искам да ви апелирам всичките млади хора, които гледат тия неща, които правиме, да правите нещата със сърце и да ги правите с упоритост и с много любов, защото чак тогава, когато правите нещо по този начин, може да очаквате да получите нещо от него. Ако правите нещо единствено и само за пари, повярвайте ми, нищо няма да се случи. Обичайте това, което правите, следвайте си целите по правилния път, не прескачайте нещата и нещата се случват перфектно, уникални. Айде! Как го приеха твоето семейство и роднини? Как реагираха като разбра, че имаш клипове в YouTube? Не го приеха зле. Между другото, майка ми и баща ми гледат клиповете. Харесват ми повечето клипове. Някои клипове не им харесват толкова много, обаче на мене не ми пука, защото не ги правя за тях и те, че могат да гледат код си искат или да не гледат изобщо. А не бел тука! Я гледай какво приятно предложение. Good point. Вие сте луди, бе, този епизод надмина всички критерии. Аз ви казах, че епизодите с образа на Байван са най-яките, пък вие не ми вярвахте. Значи той канала буквално се казва Светът на Ванката. Всичко в него горе-долу са гради около Байван, но добре, че си ти да си им казал, че епизодите с образа на Байван са най-яките. Иначе кой знае, ако не те бяха послушали, сега може би щяха отдавна да са се отказали, защото нямаше да имат успех. Следващият коментар е: песента е топ в топа, Весо да Бест. Прав си, наистина е топ Наистина е в топа. и наистина е в топа. Да. И Весо да Бест. Здравейте и добре дошли отново в моя YouTube канал. Скъпи дами и господа, продължаваме с уникалната поредица Балкански сезон. Изключително